6 гигабайта интернет, телешка яхния. Ей, тук бях на масаж. Как се пресича тук на нощния пазар. 3 million. Чак тук се усеща жегата. Добро утро! Това беше гледката от покрива, където има басейн и малък фитнес. Днеска вали малко, макар че добре времето, сега като повали малко по-прохладно. И отиваме до техния оператор Viettel да си вземем карта с интернет eSIM. Взех си и тая напитка от вчера, която скупих, да я пробвам. Изотонична, с витамини. Тук има и барбекю. Ако не ви е топло, и тук може да се стоплите. И после трябва да хапна някъде, ама първо да настроим картата. Днеска това е една от целите. Тук в момента е 9 без 5. Днеска станах към 8. Тяхно време, т.е. съм спал към 5 часа. Буквално на една пресечка има поне 4-5, даже къде е 4-5, само пред мен са 5 места за наемане на скутери. Масажите са колкото местата за наемане на скутери, още по толкова. Банми на всеки ъгъл и ресторанти всякакви. Плюс аптеки, пак на всяка пресечка. Ето, преди малко пак видяхме. Да се оглеждаме, така че да не отнесат някъде. Тук трябва да се свикне човек да се оглежда колкото може повече. За тях няма светофари. Ето, свиркат си без причина. Тук напред по тази улица има един друг магазин, сега майна там ще отида. Позасили се дъжда, ама код такова. В момента курса е 10 000 донга са 64 стотинки. То те не го дават някакво такова облачно, доколкото знам предосява малко или пък се изсипва един голям дъжд за 10 минути и после спира. Банми, навсякъде има банми, там има банми и кафе. Врещетата ги гледах и смутитата по 2 лева бяха. Тук има супичка. И тук се еде на такива места местни, където има местни хора, за да може да ни въфаща корема. Изпреварва и свири. Къде отиваш сега? Да се чуеш, пуснала мигач. Ляво ли отива, вдясно ли отива. Тук си имат 3 ленти за мотори, там 3 ленти за камиони и коли. И от другата страна пак така. Той стои. То са американците, какво прави тук? 12 ленти на булеварда. Ето го магазина. Тук сме. Взехме си много добра офертичка, 230 000 виетнамски донга за 6 гигабайта интернет на ден, 5G, 100 минути към всякакви мрежи за разговори. Това беше според мен най-удачният план да се взема за един месец, защото е хубаво да имаш и техен номер локален тук. Имаш всякакви видове от другите планове, по 4 гигабайта на ден, по 2 гигабайта на ден, 1 гигабайт на ден. Тук бръмчат навсякъде, тротуари. Женичката тук в Viettel ми го направи. Настрои ми сим картата, всичко. Казах и да не ми включва преди това интернета, защото да се настрои сим карта иска интернет и те се вързват към техния Wi-Fi и го правят. Някаква болница да е? Университет. Икономическия, Винса. Понеси си. Това нещо дъжда е като малки стрелички, като караш мотор. Какво има? Някакви работи пък. Военни полицаи. Това се води някакво военно училище. Тук също има. С униформите. Не знам доколко е разрешено да снимам тук. Тук буквално ето всяка будка е банми. Гледайте уличката. Как мириш тук? Седят и на такива малки столчета, ниски.
уж за по-добро храносмиване. Не знам доколко е вярно, да? И в момента вече не знам дали се вижда, ама почна да тече вода от мен. Аз по принцип не се изпотявам. То даже не е горещо ми, просто въздухът е такъв влажен и много задушно става. Но гледайте къде правят пържолките. И това се ще хапнем. Бохо бан ми за 35 000 виетнамски донга. Телешка яхния с хлебче. Всичко се забърса преди да се хапне. Добре. Ще ми трябва време да свикна на техните подправки. Както е горещо и да го ядеш това, направо влиза яко. Чак не съм сълзиха очите преди малко. Значи много интересно, имат камера навсякъде. На всяко заведение, колкото и локално да е, си има камера. Много добре. Закуска века. Ето това е. Протеини, въглехидрати, всичко има. Ето тук отдолу има кошчета, като хапваш и салфетките си ги фърляш там. Даже някои нямат и кошчета и ги фърляш на земята, те после метат. Тук да го знаете, абонираха се за канала. Хората са любопитни, като те видят с камерката, ще им дадеш хубаво ревю, ще им промотираш заведението и някакво се оплача. Беше вкусно, прясно, топличко, бая толкова. Припотихме се на няколко пъти, докато го хапвах. Даже в началото, докато свикна с подправките и лютото, ми се насълзиха очите. Се обръщам настрани да не ме гледат. Много яка уличка, честно. Самото усещане, вайба е много хубав. Точно из локалните улички на Виетнам. Сега минах през аптеката, взех си този репелент за комари. Казват, че розовия е най-добър, най-силен. Защото тук комарите са опасни. Не трябва да се шегуват с това, защото има денга, малария, всякакви такива работи. Тези колички гледам, много ги карат. Малките. Много са смешни. Граб. От тези може да си поръчаш храна и реално доставката ти е почти нищо. Можеш пак за 2-3 лея да се наедеш. Сега дойдохме на масажча за 280 000 виетнамски донга за 1 час. Ще видим какво ще предложат. После ще ви дам обратна връзка. Оха, добър ден. Тук бях на масаж. Чанг масаж. Направо така не се преспа по едно време. Много добре беше, релаксиращо. Цяло тяло, 1 час, какво повече да искаш. Нормален масаж, не мога да се освестя. Седях там 10 минути. Накрая ти дават половин манго, хапнеш и техния чай там. Оп, това е марката. Сега бях до едно място, да видя колко струват моторчетата под наем. За автоматик, скутер, свирижа. Той ще свири просто, гледайте. Минава и свири нашия. За един автоматичен скутер 1 милион донга на месец, което е 64 лева. С ръчни скорости, което става за извън града, 3 милиона и половина. Какъв ресторант има? Дружба 2. Аз в София ли съм, в Русе ли съм. И от тук вече излизаме на плажа, на плажната ивица, която е много дълга. И тук пресичането е направо руска рулетка. Време е да го изпробваме обаче. Тук мотори отпред, отзад по тротуара, изобщо. Бах ти лудите работи, майко. Аз обаче ще отида там на другата, че тук на тая зад автобуса не искам да се показвам много. Искам да имам видимост. Айде, си взех тая напитка. Дали са? Тази с напитка. Гледам, че на много места я продават и се оказа, че е някаква ионизирана напитка, сладка така. Не е лоша. Хареса ми. Айде да пресичаме тук с местните. Тук изчакваш. То много хора на плаж. Трябва и аз кога ще дойда. Тук има и сърф.
Някоя сутрин ще изляза и ще ви направя една разходка тук по цялата плажна ивица, по изгреб. Уха, тук има някакъв рибен базар. Вътре гледам шарани, марани. Бах, си ужаса. Направо ми резонатата убива. Зашеметяваш се. След разходката. Право течеш. Гледайте сега как се пресича тук в Виетнам. Изглежда се яко, минаваш между полите, засилваш. Тук един. Оп, ето смина. Чакаш тук. Буквално между тях минаваш. И изчакваш. Ужас. Минахме. Оцеляхме и днеска. Отивам да хапна някъде, че днеска съм ял само един път, само супата от сутринта. Ще с работа ли? Падат от дървото някакви неща. Да ни кажете, че са ги изяли пищата. Има ги. Гледайте всяко ще хапваме оръщи тук. С някакво месеце и салатка. Сега да видим как е ориза виетнамска. Порина ориза. Плохо. Така. Я видим там какво полите. Приемам всички според такова там е 25 000 донга. Което е пак 1,60. Направо. Мръсен топ. Тук сме баш в махалата. Локалните. Яко бръмчат с моторчетата. Разнасят всичко. Води, храна. От съседите. Мале. Мале, тук да заливат. Бягам. Въй, направо. Те с между другите, изобщо пълен хаос. Ама техен си хаос, дед го знаят. И са му свикнали. На нощния пазар. Тонтра. Найт маркет. Тук може да намерите всичко, което ви трябва. От ядене до всякакви домашни потреби, техники, дрехи. Къде да почнем? Надясно е храната май, а пак наляво са джунджурийките. Далеко през храната, какво става. Не че ядем нещо, аз вече яда. А че тук на пазара ни е хубаво да се разкова. Чиста от съседите. О, купат. Рак. Гати рака. Видите какво става. You want to try something else? Oh, sure, pancake. Сега съм гледал храна. Колички, мотори, колани, чорапи, лего. Супер Марио. Жега направо така. Реплики на стол. Да видим кой има. Hello. How much is this one? Patek. Yeah, selling 3 million. 500. 3 million 500. And this one? 3 million. Again. You buy cheaper than that. 1 million 200. 1 million 500. Okay. And then 2 million 200, 1 million 400. Yeah. Xem đấy. Design. Okay. See đi, lúc đi. Разгледахме ги тези часовници. Почват от 1 милион, стигат до 3-4 милиона. Най-скъпите бяха по 3,5 милиона. Сигурно може да се пазариш, да ако купиш няколко бройки, правят намаление. Тук има и коланчета, пак реплики. Очила също имаше на едно място. Тук
има такива чанти. Деца са модерни. Между това е наистина естествена кожа. Само на пипа не го усещам. Всякакви чанти. На всякакви марки. Hello. Захарна тръстика. 20 000 донга. Кокосова вода за 35 000 донга. Взехме се една кокосова вода да пием. Направо кокоса. Ей тук отгоре ти го режат. И тук вкарват сламката. Много добре. Вода. Чакаме шоуто на Драконовия мост. Там са наредили корабите. Hỏi bằng của mình nè, đó, lát nước nó ra đó. Чак тук се усеща жегата от огъня. А те точно под главата на дракона направо не знам как я усещат. Вай. И след малко, първо са 2 минути огън, после 3 минути вода. И тия деца на моста яко ги пръскат. Тръгнаха да бягат всички. Така става. Народа се изнася. Чаквам ги малко, че тук беше пълно. И за тая вечер и аз приключвам. Тръгвам към хотела да се почина. Утре сутринта ме чакат нови приключения.